Инвестирайте във вашето европейско бъдеще днес. Станете част от студентската общност на Варненския свободен университет Черноризец Храбър. Изберете специалност информатика и профилите приложни информационни технологии и компютърни мрежи и системи. Завършилите придобиват знания и умения в областта на информационните технологии, администрирането на компютърни мрежи, мрежовото програмиране, сигурността на интернет комуникациите с приложение във всички сфери на бизнеса. От нас започва морето на вашите мечти.